Когато не се случва това, което искаш, ти се случва точно това, от което имаш нужда. До 35-та си година, каквото можах, съсипах. И наистина е много важно това знание, че всеки един ден ти си различен. Аз искам да продължа да си бъда жената на годината на деня. Искам да продължа да си бъда будителя личен на мен си. Искам да продължа да бъда вдъхновителя, който си се вдъхновява непрекъснато и изобщо искам да бъда това нещо първо за себе си и след това да го споделям с другите. Най-голямото убийство на осъзнатостта е да смяташ, че вече си готов. Реално повечето хора знаят повече за автомобила, отколкото за себе си. Ние не учим до 12 клас и не учим още 5 години евентуално за висше образование. Ние учим цял живот. Нито един проблем не може да бъде решен на същото ниво на съзнание, на което е бил създаден. Тоест, толкова е просто. Толкова е просто. Ако имаме проблем, то означава, че трябва да спрем. То означава, че трябва да се огледаме, да видим кое е то, което всъщност прави проблема и просто да го махнем. Избирай. Или продължаваш да живееш, или до тук.